Трупам, опит, трупам, опитам зелен, виж чаде, крупам. Нищо си го гледам, нито си ги слушам. Виждаш ли ма аз, не, дим, мисек, летим до путо. Космически синхрон, способен път ветрите като Кинг Конг. Левите си спринг, стронг. Чистата работа, викай ми монг. За биг бенг теори, честман сливери, ям бенг сливери. Дозори, ти кажи на мене, мога и още, нека да бъде. Автентичния бански дух и традиции. Време е и за нещо ново. Пица и паста по стара неаполитанска рецепта. Само в комплекс Морерите. Пица на пещ, пица на метър. Сочни, тънки, вкусни. Безплатна доставка на телефон 0884 844 944. Комплекс Морерите Банко. Продължаваме традицията. Следваме новото. Топлотехника. Всичко за отоплението, водопровода и канализацията. Отопляеми, хидроформи и дренажни помпи. ВиК части и тръби. Битови бойлери на ток и твърдогориво. Слънчеви системи. Всичко на лизинг. Внимание! Голямо намаление на всички модели слънчеви системи и панели. Цени за всеки джоб.